Здравейте, гънари! Тук е Десислав Янков, админа на нашата вече не много малка група. Станахме 3500 души. Днес е времето, в което да сложим началото на един нов проект, който поставяме с колегите админи. Решили сме да направим така наречените превюта преди мачовете на любимия ни отбор. И какъв по-добър случай от дербито с Тотнъм днес от 6 часа, за да поставим началото на нашия проект. Искам да започна така направо директно с анализа преди матча и искам да обърнем внимание на един от най-нашумелите проблеми през последните ни години, а именно контузиите. Виждам веднага на пръв поглед, че дългосрочно ни отсъстват хора като Джак Уилшър. Уелбек не е играл от началото на сезона. Росицки е вечно контузен с неговото проблемно коляно. Рамзи тъкмо започна да си възвръща добрата форма от предните години и ето, че отново е контузен. Окслейд Чемберлейн трябваше да го замести по един перфектен начин, но виждате, че той не успя да издържи по някакъв начин и също е в лазарета. Уолкът започна да бележи все по-често, но уви и той няма да е на разположение в този матч. Беерин пък е откритието на Венгер от миналия сезон и не случайно тази година влезе в класацията на УЕФА за най-добър млад футболист в Европа, но срещу Тотнъм няма да можем да го използваме. На негово място ще играе със сигурност Дебюши. Аз имам добри виждания за това момче, просто защото дойде в отбора с много опит, с много физика и мисля, че отдясно няма да имаме проблем да се справяме с атаките на Тотнъм, но за жалост в атака ще ни липсва Беерин. Кошчелни също е контузен, макар и най-вероятно да бъде на резервната скамейка, което значи, че Габриел би трябвало да заеме позицията си до Мертезакер, но според мен също това не е проблем, защото единственият слаб матч до тук на бразилеца е бил срещу Байерн Мюнхен, но това е матч, който дори не искам да коментирам. При Тотнъм от друга страна също си имат своите проблеми с контузени играчи, макар и не толкова големи, колкото при нас. Единствено Шадли 100% ще отсъства от матча. Хората, които са под съмнение и най-вероятно ще бъдат на резервната скамейка са Дани Роуз, Нджи, Сон, един мой любимец от Бундеслигата, който ме е много яд, че отиде в отбора на шпорите. Бентелеп ми е един спорен талант, който дали с него, дали без него, Тотнъм нямат кой знае каква разлика. И Притчард, който дори не го знам какъв е, но очевидно ще отсъства от този матч. Ключовите битки на терена си ги представям, ще бъдат в центъра най-вече, където нашия отбор тази година играе, смея да твърда, феноменално, с един Коклен, който е истински стожер между защитата и на полузащитата. Юзил показва наистина вече най-доброто от себе си този сезон, нали, да речем последния месец, демонстрира точно това, заради което дойде в Арсенал. За Санчес не искам дори да коментирам, това момче успя да ме опровергае с идването си в нашия отбор и той очаквам да играе една много основна роля в този матч. Мисля, че Касорла има какво още да подобрява формата си. Един матч е добър, друг не, но все пак той е един от основните ни състезатели там. И мисля, че колкото и да не харесвам Жиро, както мисля, че и голяма част от вас са на моето мнение, днес ще е може би най-важният човек в този матч и може би с един негов гол бихме спечелили. В Тотнъм бих искал да изкоментирам най-добрите им футболисти, като този, който най-много блести, мисля, че това е Кристиан Ериксен. Това момче, ако беше в някой по-добър отбор до сега, сигурно ще да е сред номинираните за златата топка, но ето, че играе при пилетата. Централният им нападател, който направи фурор миналата година, успях да предвида, че този сезон ще е просто един посредствен нападател от Висшата лига, визирам Хари Кейн. Мисля, че той няма да представлява кой знае каква заплаха. Мертезакер днес ще го обезвреди. Останалите не бих искал да отличавам никой друг, освен Ого Рис. Ако имат ден вратаря, мисля, че биха успяли да се доберат до Хикс Тотнъм, но при малко по-агресивна игра от наша страна в нападение, не мисля, че би бил проблем да спечелим този матч с 2-1. И това ми е прогнозата. Очаквам и вашите мнения за
първото аудио на тази тематика и завършвам с един мой любим въпрос, както и на вас, сигурен съм. Искам да ми отговорите бързо и шумно. What do we think of Tottenham?